Който чужд гроб гради, сам пада в него. Българска народна поговорка. Събрали се да умуват дядо Лазар и баба Марта. Какво да правят, че да има разбирателство, любов, уважение и почит. Това, което е семейство. Семействата, които създават общество. Това, което е бъдеще. Те не били много знатни, скромно живяли, но дядо Лазар си пазил едно златно кръстче. Чудили се как да разделят богатството между всичките си деца, така че да бъдат пример за останалите и света да живее в братство, мир и прогрес. Баба Марта решила, че трябва да бъде всичко поравно, за да не бъде някой ощетен. Независимо дали е родно или доведено птиче. Дядо Лазар умувал и решил, че пък редно е на един да се остави, това да бъде най-разумният, за да се погрижи за всички. Защото ако на едно дете оставиш едно златно кюлче, то много трудно би могло да го запази и често би било обект на злите, злобни очи, които ще искат да му го отнемат и заради това да му навредят. Но как да определят кой е най-разумният от всички? По възраст, по опит, по това колко се е доказал. Ами редно ли е? Ами тези, които тепърва им се разгръща живота, може би пък са по-смели, по-достойни. Решили да видят истинските лица. Решили да бъде истински човек. Затова дядо Лазар предложил да се направи на умрял, да легне в ковчега и да види всеки един как би реагирал, какво би направил и на базата на това какво е, да се отнесе съответно с отговорност към всеки един. Баба Марта се чудила и си помислила: твърде болка ще оставим на нашите деца. После как ще ни погледнат? Това е немислимо. Но след други убеждения склонила глава пред своя мъж. Речено сторено. Старецът легнал неудобно в дървения прогнил ковчег. Бабата заронила сълзи, сякаш наистина и се случва. Най-голямата болка в живота да загубиш обичан човек и то завинаги. Колкото и богатства да имаш, да не могат да го върнат, да не могат да ти дарат още 5 минутки с него, още нещо да си кажете, една последна прегръдка. Не, край. Близките разбрали за скръбната вест, но били заети да празнуват. Все пак един по един започнали да се появяват. Нали е време за дълба? Щеш, не щеш. Случва се. Първа дошла бившата жена на покойния. Госпожа, а вие тук за какво сте дошла? Господин, здравейте ми, аз съм жена на въпросния, дошла съм тук за наследството, нали разбирате? Ама госпожа, какво е вашето име? Тук е посочена друга за законна съпруга. Абе, господине, сега какво се занимавате вие тук с клюки? Аз съм бившата му съпруга, дошла съм за наследството, трябва да си уредя джобни на своето пиле. Какво повече имаме да си кажем?
Госпожа, а вие с какви очи идвате тук? Нали вашите пътища отдавна са се разделили с господина и не искате да поддържате контакт? Господине, това е напълно така. Аз нямах никаква връзка с този човек, но това не го оправдава пред закона. Госпожа, а вие защо не получихте това, което искате, докато господин все още бе жив? Ами, господине, защото въпросният господин беше много умен, но ви, ето вижте ме сега, кой излезе на по-умният? Него го няма, аз съм тук и ви моля да си спазвате закона и да предадете всичко на моето пиленце, защото то е законния наследник на абсолютно всичко. Ама, госпожо, аз пак да ви попитам, не ви ли е срам от законната съпруга на господина, от жената, която е давала куфари с пари, за да отървава вашето пиленце от пакостите, от неудобните господа, където си е завъртало опашката? Не ви ли е срам толкова да са подкрепили вашето дете и вие да искате всичко, дори и без да проверите той какво е искал и дали е искал поравно? Господина, вие тук какъв сте? Колко пъти да ви се молим църквата да не се бърка в светските дела? Госпожа, но аз не съм свещеник. А какво е това расо, дето сте сложили? Къв сте вие? Госпожа, аз съм прокурор. О, Боже, мая ли, оле. Що не казахте още в началото, си губим времето? Ви 5 лева и да не се занимаваме повече. Моля, предавайте ми всичко на мен. Боже, колко скръб има на този свят, Боже. Наум си мисли стареца, потънал в срам и в позор. И той, и все още живата му жена да слушат каква напас е оставил. Ама, госпожа, защо точно на вас да предадем златното му кръстче? Ами, господине, защото той мене не избра. Цял живот ние имаме много силна връзка, аз живея в друга държава, въпреки това той много силно ме обичаше, искаше всичко за мене, затова другите ми завидяха и аз престанах да поддържам контакт, да се интересувам и живота продължи. Ето сега, случи ми се, аз не съм виновна, той ме е избрал. Госпожа, а как решихте всичко това? Вие защо не продължихте връзка със своите роднини, а сега идвате и искате на всеки дяла да вземете? Защо на вас да ви го дам? Ами аз съм виновна. Ето единия, той има там 5 брата, 5 сестри, те имат по едно дете. Единият там не поддържам връзка, защото е много пропаднал човек и не искам да си вреда. Аз съм много известна, хората ще започнат да говорят за мен, аз ще си изложа и не искам. Другия много му миришат краката, просто има една дъщеря, която е много талентлива, много е хубава, много образование, никога нищо не иска, всички обичат и уважават. Аз ще си намери по-свестен мъж от мен, аз ще остана на улицата. Не ми трябва такива хора. Какво повече да продължавам, господине? Всеки си има някаква причина. Аз съм длъжна да ви давам обяснение. Ако обичате, дайте си ми златното кръстче и всеки си продължава по пътя. Госпожа, а вие, когато сте си решили да прекъснете всякакъв контакт с някои хора, защо искате от тях техния дял? Ако те няма дял, моля, докажете ни го.
А защо твърдите, че щом вие сте направили някакво решение, вашето слънчице също така е разсъждавало, също така е искал, също така е била волята му, това все пак е неговото златно кръстче. Той решава каква да бъде съдбата. Той може да го дари, може да го завещае, може да иска да е на никой, просто трябва да си отиде в ковчега при него, да го закопаме в земята, такъв е ръда, да не отиде за никой. Моля, обяснете ми. Господин, вие дори да го закопате в земята, аз пак ще си го взема. Просто ми губите времето. Добре, това е отричане от ваша страна. Ами за останалите хора какво се е случило? Те ли са се отрекли от вас или вие сте се отказали? А господина ли се отказа от едните, от вас, от всички взети заедно? Моля, обяснете. Останала без думи, тръгнала си. Милата, клетата мома. Тръгнал си прокурора. Баба Марта отиша до ковчега и от очите й като водопад сълзи. Говори. Не дей да се сърдиш. Те може би са под стрес. То някой път така става. Не, че са такива хора. Не, че си го мислят. Хайде, дай да им дадем пак шанс. Може да се поправи, аз ще говоря. Няма да говори с никой. Трябва да бъде честно. Всички трябва да си мислят, че мен вече ме няма. Накрая заедно ще решим. Добре, дядо Лазаре, така да бъде, така ще го правим. Но нека пак да помислим. Ние, нали, на времето и ходихме веднъж на гости. Заведени в супермаркета да пазаруваме. Купихме храна. Аз готвих, бам във фризера. Готвих във фризера. Готвих във фризера. 500 манджи наготвих и оставих 3 дена, колко беше гостито ни. Добра и оставих. Тя не ни заведе някъде да видим града, не ни запозна с нейните приятели, не ги покани вкъщи. Ние не бяхме част от нейния живот, а като прислуга отиши там. Това е непростимо. Хайде стига, дядо Лазаре, те са млади хора, може пък да се срамува от нас. Ние нямаме толкова скъпи дрехи, а там са все богати хора. Сигурно се е срамувало от мен. Аз сама шия дрехите на нас, на нашите деца. Сама приготвям храната. Те другите може би си имат прислуга и тя затова ни е викнала. Дядо Лазаре, съпружи мой, хората са различни. Различна им душата, различен им е къла. Различно виждат живота, различно оценяват другите. Различно се раздават, различно побеждават в живот, различно се доказват. Различна им е любовта, различно им уважението. Различни са просто хората. Гледаш го едното и сърцето ти се изпълва с обич, с гордост. Гледаш го другото, 5 брака по сметка и просто не отиваш. Дистанцира се, бабо. Сега разбра ли защо не отидохме на поредната сватба? Трябва да изберем кой да води. Трябва да изберем кой ще е стъблото, кой ще е клона и как плодове да дадат нашето дърво. Коренчето. Само то е бъдещето. Онзи, който не уважава, иска само да яде,
Гладен ще стои. Госпожа, обажда ви се прокурора. Нека да приключим от едната страна. Видяхме майката, видяхме доведената дъщеря, а сега относно доведената внучка, тя защо не се явява? Нима се отказва от своя дял, претенците за своя дял. Не, господине, ние много добре си я знаем. Тя никога не ни вдигаше телефони по празници, звъниме, не вдига, не отговаря. Когато майка я задължи да дойде, ето за 30 години 2 пъти видяхме очите, като дойде на гости бърза, че трябва да ходи на фризьор. Тя си е такава, чака само банков превод, иначе никакъв контакти. Аз и заради това не исках да поддържам връзка с тях, ама заради дядото уважение, наготвим, направим, посрещна ги. Уважавам, обаче влизат с обувки, то простащина, господин. Тя няма да дойде, ето, ще го изпращаме. Ти я гледаш по улиците с булчинска бялна рокля. Ходи то обществото, сочи с пръст се смее. Не искам повече срам. Няма да... Той е поканен, който иска да дойде да разговаря с вас. Нищо не крия, не крада. Просто не искам повече срам заради тези хора. Ето, виж, има си родна майка. Тя малко да поеме ангажимент. Госпожа, такова нещо, историята на човечеството не е виждал. Толкова съжалявам точно на вас всичко това. Дочуване и очаквам и от другата страна. 5 братя, 5 сестри, трябва всеки един да изслушам. Да, разбира се, да. Всичко добро, господине. Благодаря ви. Вие почнахте с номерата. Цял живот номера и не ти зачитат правата. Бре, колко хитри тия хора. Нас ни предупредиха, нали, вече ни идваха тук при вас и същото и с нас се случва, да ви кажа, да им предадете на уния. Видяхте ли кой е по-хитрия? Спретахме едно изпращане, взехме половината от тях, а знаете ли действително колко беше сметката? Те цялата си я платиха, а ние викаме да се разделим, така че пак сме по-напред. Да им пратите поздрави, като с тях сте. Всичко най-добро. Довиждане. Добър ден. Ние тук с моето семейство сме дошли за дела на моя брат. Какво трябва да разпишем? Господине, първо да уточним дали за вас има нещо предвидено в предвид, че цял живот не поддържате връзка с лицето и вашите деца не се познават с неговите законни деца, при това припознати. Нека малко да ми разкажете какви са мотивите ви да дойдете тук. Добър ден. А вие сте? Аз съм сестра на покойния. Дошла съм тук, тъй като съм разбрала какво се е случило. Добре, навярно става въпрос за дълба, но все пак трябва да проверим. Трябва ни първична информация за вас. Наистина трябва да се легитимирате, да разбера, че вие наистина сте въпросното лице и че наистина сте имали някаква връзка с този човек. Нали разбирате законност? Да, разбира се, ама ние просто пътищата ни от деца се разминаха, ние не поддържаме връзка. Мен не се тая, нали? Аз хубаво не съм видяла и как да ви кажа, безразлично ми е. Разбирам. Всичко добро ще ви информираме по-нататък. Според това какво реда повелява. Всичко добро. Благодаря, всичко добро. Добър ден. А вие сте? Брат му се пада на този. Добре, да уточним. Роден или доведен? То какво значение има? Нали вече го няма? Нали има нещо да се разделя? Малко по-бързо, че бързам. Знаете ли какво, господине? Много сте прав. Няма значение дали е роден или доведен. Особено в негови случаи. Моля, разкажете накратко за вас.
и за вашето отношение с Господина. Бог да го прости. Него и близките му. Амин. Какво да ви кажа? Ние не поддържаме връзка. Така ли? Защо? Как да ви кажа? Той цял живот ми завижда, задушава, притеснява. Не искам такива хора. Ето например, аз цял живот пътувам, занимавам се с спорт, имам успешна кариера, ето ще хода там да покорявам върхове. Он ми праща някаква зимна екипировка, най-скъпата била, най-хубавата била. Той ми взел някакъв малък размер, ми се подиграва. Как ще го погледна това? Господине, на вас ви правят подарък. Вие защо просто не го заменихте с точния размер и не благодарихте? Вие къв сте тук да ви четете морал. Това е всяко едно отношение, нещо такъв човек. Само се прави на някакъв какъвто не е. Що не взе по една екипировка за цялото ми семейство? Господине, нали само вие ходите да покорявате върхове? На тях ще купи къща, нали има пари. Добре, господине, като уточним действително ситуацията, ще се свържем с вас. Всичко добро. Всичко ви добро. Добър ден, а вие сте име, фамилия и каква ви е връзката, господин? Аз съм Старина Пена. Каква ми е връзката? Аз много там роднинските не ги разбирам. Каква да ни е връзката? Ние не поддържаме отношения. На времето така се сдърпахме и от тогава не поддържаме връзка. Добре, за какво? Нещо материално, емоционално сте травмирана. Двете, вижте сега. Той беше приготвил някаква там рокля за едното момиченце там на него. Аз вече от тези всичките му брати и сестри се обърках. Обаче то роклечката голямата няма да му стане това дете. И аз, взех и да я дам на моята дъщеря. Тя по-голяма, не е много хубаво и седя. И, с оговорката, аз се сещах, че ако стане нещо, ще сложим и друга рокличка сега за това детенце. И да разбра се, разсърди ми се. Аз си прибрах роклята, нищо не съм праща и повече не поддържаме връзка. Всичко добро и вас ще ви информираме накрая какво се е случило. Дочуване, довиждане. Довиждане. Вие сте посъден, другите останалите моля утре свърша работното време. Име, фамилия, за какво претендирате, каква ви е връзката с господина? Оказа се, че имаме най-същата фамилия. Ние никога не сме знаели един за друг, просто родителите ми разбрах го в последствие, но не влезнахме в контакт. Разбрах сега какво се е случило. Просто на близките да изкажа съжалението си, повече да не ме безпокоят. Ще предадем и относно това въпроса за дълба, ако имате някакъв дял. Разбира се, ще се свържем с вас. Това е наше задължение. Благодаря ви. Навярно, ако има нещо, дори символично, средствата ще отидат за някаква благотворителност, не е ренно, човек, който никога не си знаел за него, как е успял, как преуспял, как спестил, пък и няма никаква емоционална връзка или просто по никакъв начин не сме били свързани, но разбирам, това е закона. И заради това решихме аз и моето семейство да ги дарим и средствата, ако въобще има някакви. Всичко добро. Всичко добро. Госпожа, да продължаваме ли да събираме информация или ви е достатъчно? Не знам какво да ви кажа. Много ви благодаря за разбирането, за съдействието. Благодаря ви, че професионално си вършите работата. Много се извинявам от името на всички. За съжаление, в най-тежкото човек си отваря очите. Както казахте, нека утре да продължим. Благодарим ви. Благодаря и аз. Всичко добро, госпожа. Баба Марта, пак пресъзена, пак при своя старец отива, хваща го за ръка. Държат се, нищо си не казват.
Слънцето залязо, луната с цялата си прелест заблестяла. Потопила се в облаците и ето пак слънцето огрява земите. Бабата и дядото държат си ръката, събуждат се и един на друг си казват: не искам повече да виждам и да чувам. Дай едни тапи, едни слънчеви очила. Дай да ходиме в друг по-хубав свят. Какво направихме през целия си живот и ги осигурихме, и книги им дадохме да четат, и се опитахме да възпитаме. Раздавахме се, сега гледаме една нищета. Как е възможно всичко това? Къде сбъркахме? Може ли да го поправим? Ами децата, внуците, ще видим ли правнуци? А вие сте... Ами аз се вода внук от страна на... Дайте по същество, после точно ще разнищваме коя страна. Ами аз какво има да ви кажа? Другите баби, дядовци, като някой от нашия клас изкара шестица, те му носят, нали, дават им там някакви пари. Сходна състезания. Верно, не се класирам в тройката, но все пак другите, пак гледам ги, ще им купат нови обувки. Като ходят на гости, после, нали, хвалят се, какво са яли, какво са им дали. Аз какво да ви кажа, нищо не съм получил. Само ми се натяква, че всичко наготово на тепсия съм получавал. И аз спрях да ходя на гости, не му ходя в хотела, не ползвам кредитните, дебитните, всички там карти, които ми остави. И дрехите му върнах. И сега... Ето, цял живот страдам заради тях и него го няма, да видим дали нещо ми се промени живота. Дядо Лазаре, стави, аз лягам там. Стига вече. Ще обърнем ролите. Добре, а вие сте, то аз като гледам тук схемата не останаха повече. То винаги ми изненади, като гледам в този случай. Слушам ви. Ами... Помисля, че тук има някакъв търк. Аз съм съседа. Нали познавахте? Викат някакво погребение. Аз гледам някакви хора. Някакъв черен хайвер си поръчва да ядат. Едната тук с някаква бяла булчиска рокля наляво, надясно. Да викам какво става и дойдох тук да проверя. Ами, имаме дълба, ако имате някаква връзка с този човек, да продължавам, иначе ако обичате да напуснат. Супер! Искам и аз пари. Аз съм роднина на този човек. Така ли? И какъв сте? Като гледам останалите, повече съм роднина. Поне му изсвърах буклука на това, като си го оставя пред вратата. Баба Марта паднала. Дедо Лазар така или не станал. Не съм като нея. И никога не съм била. Сама съм се борила в живота и съм се доказвала. И съм решила благодарността да грее от челото ми. Не се явих при вас, защото е прекалено позорно. И не искам да участвам в този... Цирк, кажи си го, момиче, кажи си го. Живот е точно като една градинка. Получавате именно това, което влагате в него. Никой за нищо не ви е длъжен. Някой ще очаровате, други ще ви мразят, именно заради това, което сте. Именно заради себеуважението и обичта, това, което заслужавате, винаги трябва да се борите. Ще привлечете и тези, които ви се възхищават, и онези, които ви презират именно заради успехите ви. Как разбирате, кога сте нечи избор? Ами просто градинката
Един отива, преливия, полива я, любова се на цветчетата, разговаря си с тях, обгрижва ги, гали ги. Разбира болката им, страховете им, също мечтите им и гледа винаги добро да остави. Онзи, който ни очи му видиш, ни чува, ни иска да чуе за твоите борби. Той не е част от живота ти, но иска софрата ти. Той е прекалено отживатно. Тая. Трябва да вълнат от работа. Трябва роднините да й се разсърдат. Хайде да ходим да им нашарим целия бок. Ще кажем, че е тя. И с бакуци да ги заринем. Баба, ни дядо. И аз ще опозорим, и аз ще захвърлим. Така ще си разделим те с 5 лева, че пустия му прокурор не ги щел. А сега да му е. Трагедия. И никой не ги докосва с пръстия. Изпопадаха като изгнили ябълки от дървото. Поне някой да беше свестен, да отиде от сливите ракия да направи. Сладко, нещо, изгни всичко, отиде в корените на дървото. Трагедия. Който иска с този случай да се залавя, който чуж гроб гради, сам пада в него. Pre-Society à la Future Audiobook Autor Basile. Merci beaucoup. Wish you wonderful future. Sound à vos vapes.